3414 души са ново заразените с коронавирус в България. Те са установени с 8885 ПСР теста. Това прави малко над 38% положителни тестове. Починалите са 72 души. С тях жертвите от началото на пандемията стават 1970. Излекуваните за последните 24 часа са 873. 61 168 са активните случаи в момента. В болница са 4768 пациенти, като 284 от тях са в интензивни отделения. От началото на пандемията най-много са заразените във възрастовата група 40-49 години. Техният брой е 18 943.